Уважаеми господин премиер, уважаеми господин вицепремиер, уважаеми господин министър, дами и господа народни представители. Ясно е, че БСП е тръгнала на ред да сваля правителството. Само че с лъжи и манипулации това няма как да стане. И след миналия петък, когато чухме тук декларацията, аз реших, че всички се изсмяхме на това, което четахме от БСП, но мисля, че днес трябва да кажем истината и тя е следната. Както казва народа, ако е вярно, че късата памет гарантира дълъг живот, вие, колеги от БСП, сте си гарантирали безсмъртие. Как иначе да си обясним крокодилските ви сълзи за усвоение и неусвоение европари, при положение, че историческата заслуга за замразяването на фондовете през 2008 година беше точно ваша. Разбирам амбициите на госпожа Нинова да поведе социалистите на кръстоносен поход срещу управляващото мнозинство, въпреки видимо неравното състояние с отношение на силите. Но от това не печелят нито гражданите, нито бенефициентите на европроекти, които безотговорно наричате крадци, некадърници и още по-малко имиджа на България пред евроинституциите, които всички ние в тази зала сме заинтересовани да поддържаме, вместо лукаво да потриваме ръце. Недоумявам и тази псевдозагриженост на БСП за похарчените евросредства. След като правителството на Орешарски раздаде на калпак милиони пари за стадиони, където нямаше млади хора, и единствената прирязана лента от него беше на български ресторант в Пекин. Дето има една дума, ето Пекин е във Виетнам. Дето има една дума, тия, които най-много искат похвали и са най-бедни на дела. Не използвайте агресивната партийна риторика като Смокинов лист, който да прикрива експертната и електоралната ви немощ, господа от БСП. Това, което ГЕРБ е построил и прокарал, санирал, няма аналог в 25-годишната история на България. То може да се види и да се пипне. То е реално. Използваемо и носи принадена стойност и по-високо качество на живот. А сарказма ви за калково строителство е неуместен и фалшив. Защото нямате по вашия мандат по времето на Орешарски камък върху камък сложен. Нямате една лопата асфалт върху. Преди да надувате балорите с извадките от Олаф, само да ви кажа, отворете и прочетете какво пише точно там. Вместо да четете по диагонал. И ще видите, че България нито е единственият клиент на Олаф, нито е рекордьор по измами с евросредства. А производствата образувани след направени проверки са три пъти по-малко от тези на Румъния и два пъти по-малко на Белгия и Италия. Но не в това е въпросът, а в отговорността на правителството и на държавата да разобличават измамите и да упражняват контрол, а не да ги замитат под килима. Нека си припомниме скандалите Батко и Братко, аферата Хохигер. Случаите са пак, които точно тези случаи в момента са отворени и се разследват в Олаф. Не се хабете, колеги социалисти. Има кой да се погрижи за българския данъкоплатец. Що се касае до инвестициите в общините, както казахте преди няколко дена, то на вас такива не ги останат. Така че не се налага да минижирате парите им. Така че успокойте топката и не спестете консумовско-бригадирския план. Държавата нито е на автопилот, нито е на ръчна спирачка. Икономиката е в растеж и това не са голословни твърдения, а факт. Справка Евростат. Колкото и на вас да не ви се нрави, че нямате принос за това. Въпреки развижването в партийните редици и ентусиазма, с който се каните да штурмувате властта, сега нито му е времето за преврат, нито пък ще ви стигнат силите да го направите. Още дълго ще трябва да марширувате по плаца, колеги. И няма смисъл да мерите дали държавната машина се движи бързо или бавно, защото на вас няма да ви се наложи да управлявате. Благодаря.